Аз съм Coolboy и с мен е Дивя. Казах, че веднага ще снимаме втора част. Щом го качих, веднага почнах. Нали, да. Ма нали го направи? Аз покачих. Добре, къде каза, че има там някъде мина под водата? Добре, човек, къде каза наистина? Ма ти нали каза, че тук в пейс? Октоподи има. Те не знам дали маха. Кой има там, е? Към май нищо няма. Явно си гледам, а? Щом се направят и. Аз имам мохо, стак 2. Да. Чай да си го направя, да си го взема, де. Май ги стои, това е. Не. Опа. Ето, удари себе си сам. Заклевам се. Затворих, не, ударих себе си сам. Да, не знам как. Добре, човек. Чай да взема кота. Къде ги стоиш, бе? Кой че съм ги напъхал? Ага. Знам къде. Чай да си взема меча. Не съм взел. Не, бе, искам да си взема ето все. О, не. Май да. Да. Чакай. Чай да взема дърво, че няма го. Знам, човек, не знам къде е. Не, няма го. Проверих. От тебе има 40. Ама ти не съм. Взех ги. Взех. Малко ми е слаб меча, макар. Да. Давай. Къде? Няма нищо, ще си направя, имам малко такова. Ще направя кирка и веднага ще си направя това. Я към тази тук има пустиня, не. Бе, ако имаше пустиня, човек ще става веднага тичам. Иска да намеря по стакове диаманти, човек. Нали знаеш, бе? Да, това всеки го знае. Само да ни задействам в капана, аз знам как се задейства. Човек, наистина къде е такова е? Гледам, че тук няма пещери. И пустиня, да. Ела с мене, де. Ето той. Говори по-силно е. После след тези два клипа, аз ще снимам още пак на този, с него. Ти потихо. Добре, човек, май се въртял в кръг. Да. Сега ще си ги убия тя все. Ти имаш за подстригване? За какво не ми каза? Да си направим по нея едно. Човек, не можеш да подстрижиш. Дай другата сега. Дай другата ли? Да, 2. Сега, аре. Нали ти кажа, че имаш 3, бе? Нали искам за легло, човек.
Май, бе. Яо е. Бе, гати якото дърво, тук мога да се направя къща на дърво. Ето и да направя пътека към вас. Бе, гати якото дърво, човек. Не, виж го. Еми, за кого ги стрижиш? Наблизо съм. Много наблизо. Не знам, човек. Наблизо съм, ето той е. Аз ти казвам. Обърни се. И аз, имаш ли храна? Дай ми малко. Не, аз. Типа, нали имаше 63 стака, бе? За какво бе? Не съм. След това може да съм се объркал. И хора... Дай малко да хвърля. Готово. Вече къде има пещера? Не, ама ще се направя споко. Нали взех дърво и такова имам. Камък. Не, бе, имам дърво и камък. Първо ще направя. Въй, веднага. Ето и желязо. Това не е пещера. Ела при мене, бе. Копай го, защото аз нямам такова. И ето една пещера. Имаш факли, нали? Ето я. Дай, слагай факли. Дай. Човек, много ги мразя тези. Не знам, аз не мога да спринтирам. Почнах. Танчун. Удари ма и бъгна. Оправих се. Удари ма на половин сърце. Половин сърце ми мана. Чакай ма час. Къде си? Тук. Ела. Яла да провериме. Тук има една пещера. Яла. Той не е на високо. Взимай. Давай напред. И хора, може да качим 3 епизода, да знаете, това ще е яко. Аз ще кача 3. Добре, хора, ела. Да знаете, да се абонирате и да лайкнете страниците ми. Фейсбук страниците. Сега ще качвам клипове. Качихме нова 3. Бях супер слаб, не знам. Ама ти нямаш страница. Аз говоря за страницата. Фейсбук. What? Какво намери? Какво намери? Какво намери? Много хубаво не се вижда. Гъба. Какво? Гледай го, човек. Става ми смешно, като му говориш ти. Опче. Типа гъба си или са? Трябва да намерим още желязо, яла. Ето, не, това не е. Че пак да я видим пък. Не, тук бяхме. Яла се пак. Тук нагоре. Събери пясък, кое. Имаш ли... чай прасе, дай да го бия. Удари ли ма? Да.
Взех едната пръжила. Ара да се прибираме, че стана тъмно. Чай. Не се... Крафтинг. Крафтинг. Чакай, дай ми малко такова. Още една ми трябва, човек. Чай, бе. Ще направя чест. Ча си направи. И аз. Добре. Чай, стенете от леглото. Аз мога, че ще го взема. Чай. Ние с... не. Аре. Много съм гладен, чай да хапна малко. Чакай, трябва да хапна. Дай. Това е една пука. Дай. Този компас наистина да помага. Хора... От какво се правише? От желязо? Да знаете, редстоун се намира при лавата, където има редстоун, може да намерите и диаманти. Ние така намерихме. Ние сме били много бързо. На една река разстояние. Аз не спринтирам. Айде спринтирам. Ти ма удари много пъти, човек. Нищо не ти правя. Сега си сложа леглото сега някъде. Добре, трябва да разширим къщата, знаеш ли, много е малка. Строеш на къща. О, супер бе. Добре, хора, да знаете на другия епизод, че ще направим друга къща. Аре да отиваме да ловим риба, аз си взех въдица. Ти си аз. Ха. Аре, я. Чай, къде е лодката е? Да, тия зарови. С лодката да ловиме. Да го направя на другия екран. Аре, щупи го. Да вземем лодка. Че ние го скрихме от зомбитата, да ни го откраднат. Не, човек, наистина. Ето я. Виждате ли? Там е. Да, ще го щупим. Не. Спиче. Слагай. Добре, слагай го. Влез в реката и тогава. Аре, ловене на риба. Не дей кара, човек. Как ще лови риба? Такой. Сега чайте да видите как ловим риба. Настройки, стой на едно място. Не, при тебе идва. Сета, ако иска да взима такова. Hello, neighbor. Да се видя. Гледай колко съм готов. При мен дойде пръчка фанах. Фанах си пръчка.